В зимните месеци грижата за бездомниците в Русе е основно на Червения кръст. Повече от 10 години трапезарията, направена в имот на организацията, е отворена за хората, на които животът им така се е стекал. Получаваха и баня. Услугата баня. Това, което ние имаме в другия край на коридора, за тези хора е буржуазен лукс, който през зимата заменя Дунава. Понеже тази година всичко е различно, бездомниците нямат нито топла храна всеки ден, нито баня. Такива са ограниченията. Хората да не се хранят заедно и да не се събират на близко разстояние. Топлата храна е заменена с консерви, които трябва да им стигнат за седмица. Бобснаденица, русенско варено, пастет, скумрия, сандвичи и една супа. В пакета има и емблемите на годината. Дезинфектант с маска. На човек по два сандвича, сатата, слагаме кашкавели, саламчи и ги гласиме. И другото от предния ден пакетирано готово. Супа има, да, по една супа. В ресторанта се е нагласили, готова пакетирана, ни само е даване. Вчера минаха 20 души, днес очакваме също 20. Така е направен график, за да няма струпване на хора. Колко общо хора се нуждаят от храната? Общо миналата година най-много имахме 48 души, така че очакваме и тази година бройката да нарасне. Имаме и нови лица тази година. Здравко, ти къде живееш в момента, Здравко? Долния ден бях по тетите, а сега съм там с то, с Любо деча влези. С Любо си. Къде живеете? В една маза. Къде е тази маза? Къде се намира? Ами на центъра. До сада. Само настанили сте си? И на мазе. Няма ток, няма вода. Водичка от той до паметника. Туалетна има до той до младежкия дом. Здравко, с тебе ще се видим следващата седмица. В сряда, запомни, твоя ден е сряда. От 1 до 2. В момента ти даваме хранителен пакет с супа и хляб. Дезинфектанти имаш също вътре и маски. Следващата седмица също ще получиш. Работим по график, за да няма струпване на много хора. Заповядай да се разпишеш. Тук, можеш ли? Дай да ти помогна. Ви знаете ли, че не виждам? Така, да, виждам ти, че си закъсал доста със зрението. Не, ей тук горе. Дай да ти покажа. Айде, давай ти си. Здраво, ти пенсия имаш? Надявам се да я взема, ама не съм я взел. Кога? То сега е облачно, някой слънчев ден. Защо нямаш пенсия? Щото ме бавят. Ма иначе съм минал тел, мел, всичко. С каква болест си? С дясното абсолютно не виждам, с лявото 97% съм сляп. От какво остана така? Работих при един Ивайло. Бидах му 100-120 крави и 80 елита. От урината на кравите съдържа една киселина, разбирате ли ма? И аз уж имах перде, отивах при Милан Миланов. Уж лещи ми слага, операция ми направи, взима ми 2000 лева за едното око и сега епте не виждам. А ти какво си работил, Здравко, преди? Мен ме познава целият град. И като рибарин, и като строител. Бил съм 15-17 години по Русия. Казват ми Здравко руския. Значи зидария, мазилка, замазки, шпакловки, бледжилъци, всичко. Разбирате ли ме? И лошото стана, ако не бях се върнал от Русия. И какво, няма жилище? Сега казвам ти го. Имах 4-стаен апартамент в Чурдейките, 210 блок. Как може жилището ми по принцип, нали след развода, за поделбата се дели на две? А как може на жена ми, точно тя като пуска развода, значи ще дадат 4-стаен апартамент на нея, пък аз сега спа по улиците. И то трябва да се заведе дело, ама къде аз сега в пътя не мога да бъра. И от колко време си на улицата? Не мога да ти кажа с точност. Горе-долу? От доста, поне от 10 години. Проблеми имаш ли с алкохола? Не. Като изкарам някой леп, гледам да си купя, ако имам възможност да си купя цигари, да си купя хляб и то и то. Концентрати не кусвам. Без да ви крия, аз виното си го обичам. Не съм чувал никой, примерно, да го фане цироза от вино. Имаш ли някаква идея да се преместиш на някъде да живееш, наистина да имаш покрив? Къде се премества? Квартира ще си намера, стига да взема пенсията. Какво живееш тогава? Ами имам познати, като бъра по центъра, все някой се ми пра някой стинка. Просиш така ли? Аз мога и да прося. Нито крадеш, нито мамиш, нито лъжиш. И дават ли? Има хора, които дават, има хора, които не дават. Да. Ти не можеш да го паниш за гуще и да му кажеш дай ми. Стоиш с чашчицата, човека има някой пуска, някой не пуска.
От вируса страхуваш ли се? Не. Що да се страхувам? Той всичко дед го прикават по радиото и по телевизията. Не само аз, но и други хора, и мъже, и жени, са на мнение, че той всичко е лъжи. Ти радио слушаш ли в мазето? Слушам, да. Хоризонт. Те каквото им кажат, той си говорят тези журналисти, водещи. Нищо и да го виждам този вирус. Мога да ти дам и на рецепта народна. Когато примерно настиниш много, налия си в една чаша домашно вино, червено, слагаш и на чаяна лъжичка, смлян чер пипер. Той го слагаш на печката, да стане горещо, греяно вино. На другия ден, ако примерно си простинала, на другия ден нищо няма. И когато седнеш на софрата, никога няма да се отказваш да консумираш лук и чесън. Той са жизненно важни работи за човека. Бездомник съм. От кога? Много отдавна. И съм приюта съм бил, и съм се регистрирал тук, ама знаят, вчера дойдох. Къде живееш сега? Ми живеех под един шапрон живее. Що така се случи? Ами, що стана семейни проблеми, разводи и то... Предполагам, че може да помислят за какво става въпрос. Аз иначе няма да никога самолет. А какъв си по професия? Съм работил цял живот от БДЖ. Обаче не ми стига малко за пенсия. Стигна ми за пенсия, аз никога не е лодка. А сега защо не си на работа? Съкратиха? И щото на съкратиха, на 60 години, кой ще държи на работа? Който иска вече на работа. По принцип, който иска на работа. Където и да отидем, като чуя тега нето, ние ще се обадим. И как да стане работа? Няма как да стане. И след развода всичко на жената? Е, то естествено. Детето малко. Е, ние отдавна се разводахме. Но ема, като на съкратиха, вече никой те не ще на работа. Ходя, устрител, стомач, ема, аз съм и болен човек. Аз с краката не съм добре. Социални помощи получаваш ли? Не, ми защото съм ходил да си изкарам 2 лева. Къде? И у строителство. Сега няма строителство. Ти пиеш ли? Е, а питай сега един от тук, кой не пие. А питай сега един от тук и кажи. Даже и ги питай какво пушат някои хора тук. Защото ги знам. Аз не съм пушил цигари в живота си. Ама пиеш? Е, колко пия. До сега успявам да се оправя, но сега малко за работа. Доволни ли сте от пакета? Няма значение. Важното е, че има помощ все пак. Някой мисли за хора като нас. Двамата ли живеете? Да. Къде живеете? Рутинен въпрос към бездомник. Ето ви отговор. От колко време? Откакто ни оставиха бездом. След кражба обир, докато ни нямаше. Така останахме без жилище. Какви професии сте? Имам един приятел, който казваше, не съм работил само поп и казанджия. Уменията ми са много, работил съм, какво ли не, най-главната ми професия е майстор хлебар и закуски. Сега нямате ли работа? Вече здравето ми не напуска. Разболях се изведнъж. Така беше струпано. Помощи социални не получавате ли? Съвсем не. Хиляди бюрокращини, бумащини. Така ще... Никой не я дава така. Когато обясниш откровенно, честно, взимат те на шега. Това е. Доброволците от Червения кръст са хората, които помагат на несретниците. Антонета Ябанозова ги организира. Това са хора над правилата. Те не обичат да спазват правила. Нормално е, ние го приемаме. Не ги съдим, напротив, уважаваме тяхното желание да имат такъв начин на живот. Мъчим се да се стараем с каквото можем да ги подпомагаме. Но е факт, че те наистина имат нужда от помощ. Някои не си го признават, но те имат нужда от помощ. Имаме доста нови лица. Днес само имаме 3 нови и вчера 3, 6 нови. Ако смятаме, че общо грижаме около 40 души с 6 нови, близо 50 съм сигурна, че ще станат този зимен сезон. Когато им казахме предварително, че ще работим по един нов начин, зарадваха се. И защото ще имат някаква храна, т.е. няма да има нужда да роят по контейнерите. По-голямата част от тези хора къде живеят? По-голямата част от тези хора са се самонастанили в изоставени вили. Всъщност тези хора са със статут на скитащи лица. Нямат доходи, спорадично работят,
нямат къде другаде да отседнат и затова се комбинират и живеят на едно място. Трима, четирима. Тези продукти с какви средства са купени? Имаме подкрепа на нашето национално ръководство. До края на годината имаме отпусната сума, с която ще се справим, за да може да изхраним хората, като в месеците януари и февруари разчитаме на собствен финансов ресурс, както и на дарения. Така че ако имат желание хората да подкрепят тази доста сериозно уязвима група, са добре дошли. С пари, с продукти? Може и с пари, може и с продукти. Всеки както прецени. Всяко дарение е добре дошло. Всеки човек, който иска да отдели от личните си средства, за да направи едно добро, е добре дошъл и ние призоваваме, ако може да има повече такива хора, за да достигне повече помощ до нуждаещите се. Чувствителността ни към бездомните някак се притъпи в последните години. Дали заради хилядите болни деца, дали заради личното оцеляване на всеки, дали заради упреците, които им отправяме, макар и на ум, дали и заради измамните фондации, все едно. Тази година всичко е различно. Ресторантите, чийто персонал заделяше по къша и хляб и чиния се хния за 1-2 клетника, са затворени. Работим хоум офис, но не бива да оставяме щедростта ни също да е хоум офис, защото на улицата има хора. Като Здравко, Васил и панайното жена му. Здравко, ти от каква имаш нужда? От много работи имам нужда. Да. Най-много от уважение.